темата. Сега към историята за българин, който бе осъден за една от най-големите пратки с наркотици, залавени в Обединеното кралство. Петко Жутев и още четирима албанци бяха признати за виновни от Централния криминален съд в Лондон за контрабанда на над 2 тона кокаин от Колумбия. Той е бил укрит в кашони с банани. Според английската полиция, те са имали намерение да го пласират на улични дилъри в Лондон, от което биха получили 200 милиона паунда. И сега, каква е била ролята на българина в престъпната схема? Разкрита ли е цялата верига? Каква присъда може да получи този човек, който още веднъж казва се Петко Жутев? Павлина Трифонова включваме сега, нашия кореспондент в Великобритания, с отговорите на тези въпроси. Поли, добро утро. Добро утро. Добро утро. Нашия сънародник беше ключова фигура в този процес, защото той фактически става собственик на фирма за внос на плодове. Няколко месеца преди да дойде тази голяма пратка с кокаин на острова, по тази причина и много дълго процеса беше отлаган за вземане на решение, тъй като неговата защита се опитваше да докаже, че всъщност той не е знаел, че в тези кашони с банани има фактически доста сериозна пратка с кокаин. Но кралската прокуратура успя да убеди съдебното жури, че всъщност той е бил човека, който е движил получаването на пратката, която много, по много интересен начин пристига в Великобритания. Тя пристига на пристанището в Портсмут, където вече чакат представители на криминалната агенция, британската криминална агенция, която са вече са имали сигнал от колумбийските си партньори, че идва такава пратка. Те разтоварват кокаина от кашоните, които са били специално маркирани, кашоните, в които е имало кокаин. Слагат в тях други банани, след което двама полицаи сменят въпросните шофьори на тировите, с които бананите е трябвало да дойдат в Северен Лондон. И фактически те пристигат с цялата пратка в халитата, които са били наети от Жутев и четиримата албанци. Фактически, когато те започват да разопаковат и да търсят точно маркираните кашони с кокаин, нахлуват полицаите. В част от кашоните е имало и проследяващи устройства, заради които те са успяли да докажат, че тези хора са били основните получатели на тази пратка. Намерени и пистолет в въпросното хали, в което пристигат кашоните с банани. През цялото време защитата на Жутев се опитва да каже, че той е почтен бизнесмен, макар да няма никаква логика в това, че той няколко месеца след като става директор на тази напълно легална действаща фирма, той да направи нещо такова без да знае. А освен това казват полицаите, които са били предрешени на шофьори и на тировете, че той е бил главно действащо лице, когато те пристигат с въпросните тирове. Той е казвал къде да се поставят кашоните. Затова и кралската прокуратура успя да убеди в крайна сметка съдебното жури, че няма как толкова голямо количество кокаин да пристигне в някакво хали, без получателите да знаят. Основно се сочеше, че албанците са хората, които са организирали цялата тази схема. Отдавна се говори, че те са хората, които фактически разпределят картелите с дрога в Европа, в Великобритания основно. Но така или иначе, нашия сънародник се оказва замесен. Със сигурност ще има затвор за това престъпление. Той се признава в крайна сметка за виновен. Някои от обвиненията за притежание на оръжие са снети от него. Така че на 11 ноември предстои да научиме какви ще бъдат присъдите. Криминалната агенция каза, че се е сблъскала в този случай с нов тип престъпление, а именно купуване на фирма, действаща с добро име, която да бъде използвана за внос на наркотици. Обикновено преди те са си създавали сами фирми, което е
улеснявало работата на прокуратурата да може директно да се насочва към трафикантите. Сега явно става въпрос за нова схема за купуване на съвсем легален бизнес, който след това да бъде използван за трафик на дрога. Така че предстои да разберем дали може да се окажат и други хора замесени. Самото престъпление се е случило през февруари 2001 година и толкова дълго продължава процеса точно заради тези неясноти около нашия сънародник и неговата роля в трафика на тази голяма парадка с кокаин. Благодарим ти. Ще видим каква присъда ще получи в крайна сметка за това престъпление за 2 тона и за 200 милиона паунда. Голям ресурс е вложен. Благодарим Поли Трифонова, нашия човек на острова. Сега към другите теми.